Помощта на имплантирания чип може да се плащат покупки, да отваряте вратата на дома си, да влизате в интернет. Чипът трябва да замени всички съществуващи документи на гражданина. Сред тях са паспортът, застраховката, шофьорската книжка, полицата за задължително медицинско осигуряване и много други. Отчитайки факта, че в близко бъдеще се планира да се превеждат всички пари в електронен вид, то и идеята за заплащане при покупки с помощта на чипа, както видяхте на видеоклипа, вече звучи напълно реално. Дойде време да поговорим за опасността от тази технология. Разбира се, всичко това звучи много привлекателно. Няма да има никакви хартиени документи, пари в брой. Лекарите ще могат ефективно да оказват помощ, постоянна връзка на носителя на чипа с интернет и други полезни нововведения. Данните от чипа по всяко време, денем и нощем се показват вашето местоположение на картата. Няма да ви се отдаде да се скриете от спътниците и ще бъдете под постоянен контрол на по-големия брат. Но нека да погледнем на това с Божиите очи и да определим, това грижа за нас от страна на властта ли е или нещо друго. Вижте какво твърдят някои авторитетни учени относно този въпрос. Всеки човешки орган работи със своята чистота. При това всеки орган може да бъде изведен от строя, като се познава слабото му място. По този начин, изпращайки с помощта на чипа, който чрез невронните връзки се свързва с мозъка, нужните колебания на слабия или болен орган може просто да бъде изкаран от строя. Такъв орган може да бъде черния дроб, сърцето и дори мозъка. Като отчитаме, че в света отдавна се въвежда разработка на психотронно оръжие, което ще може да внушава на хората различни емоции и чувства до степен на халюцинации, може лесно да си представим какво оръжие може да се окаже личния ви чип. Във всеки момент на носителя на чипа може да се създаде чувство на силна агресия или на пълна апатия, дълбоко разочарование или вечно щастие, и носителят при това няма да е уверен в изкуствения произход на тези странни емоции. Човек по-скоро ще си помисли, че това става спонтанно. Някой е стъпил върху крака ви и това ви е извело от равновесие, или сте изпили кафе и изведнъж ви става така добре на душата, като че сте открили любовта на живота си. Макар действителност да ви въздейства постановка, някакъв генератор на емоции. Такива неща за много скептици звучат като из областта на фантастиката. Но сега има твърде много информация относно психотронното оръжие, така че можем да предположим и такъв вариант. Още преди няколко десетки години не сме говорили за обикновен мобилен телефон, а за съвременните смартфони никой още не бе мечтал. Това също бе в ръба на фантастиката. Но както виждате, сега това е реалност. Даже ако психотронното оръжие бъде използвано, то ние няма да знаем за това, тъй като правило на такива проекти е строго да се засекретява от широките маси. Представете си, че не сте платили глобата си или сте се променили по някакъв начин и на вас ще ви прекъснат платежоспособността. Като отчетем, че пари в брой няма да има, откъде ще вземете пари за хляб? А ако сте човек, който не е съгласен в нещо с правителството или вашите ценности не съвпадат с ценностите на вашите управляващи, то на вас просто могат да ви прекъснат живота. Затова вече няма да са нужни отрови убийци. Затова е достатъчно да изведат разума ви от нормалното му състояние, така че сами да довършите останалото. Науката и техниката се развиват много бързо и остава само да се досещаме за това, което ще бъде внедрено в разработването на радиочестотния идентификационен чип. Това е просто идеалният уред за установяване на тоталния контрол. Тоталитаризма се отличава с възможността за контролиране на обществото и на всеки човек по-отделно. За осъществяване на такъв контрол, чипът възможно най-добре подхожда, между другото. Ако ви се струва, че е болна фантазия, то предлагам ви откровенията на един учен инженер, който е един от основателите конструктори на микрочипа. И така, Кол Салдерсон, инженер-конструктор в областта на компютърните микросхеми. Като инженер-конструктор на компютърни микросхеми в състава на голяма група специалисти ми се случи да участвам в разработката на проект в град Феникс, щата Аризона. Паралелна работа по този проект се извършваше и в други щати. Провеждахме експерименти над една парализирана жена, в гръбначния мозък на която бяха зашити няколко микросхеми с радиосигнали.
До този момент тя бе неподвижна, тъй като всички функции на организма й бяха нарушени. След нашата намеса започнаха да се движат ръцете и краката й, но само с помощта на компютърно манипулиране мускулите й станаха управляеми. Самата тя не контролираше процеса. Продължихме да работим над усъвършенстване на микросхемите и успяхме да получим контрол над поведението на жената. Много интересно, нали? Но да продължим. По-нататък Салдерсън продължава описанието на работата си. Трябва да отбележа, че не съм лекар, а инженер, и задачата ми влизаше създаването на микросхема, а не влияние над организма й, и с това се занимаваха други. Ние правихме опити и заключения. Постепенно микросхемата стана плоска, готова за имплантация, т.е. за внедряване в организма, но трябваше да създадем много малък микроскопичен чип, който да се помести в епидемиологична игла, което и направихме, превръщайки чипа в предмет, напомнящ оризово зрънце. Тествахме чипа в градовете Сакраменто и Лос-Анджелис, щата Калифорния, върху много животни. Милиони долари бяха изразходвани за това да се определи точката на тялото, където трябва да се имплантира микросхемата, състояща се от 250 000 елементи. Трябваше да решим проблема с зареждането, за което е необходимо изменение на температурата на организма, така наречената биологична батерия. Трябваше да открием такова място в човешкото тяло, където температурата бързо се мени. Бяха установени 2 такива места – челото и дясната ръка на човека. Над проекта работиха много хора и те не бяха посветени в крайната му цел. Често не знаеха с какво се занимават другите. Аз работих над живота на батерията, т.е. зареждането и мощността на презареждането на микросхемите. В това време получих предупреждение от Бог и започнах да изследвам свещеното писание. Прочетох тези стихове. И принуждаваше всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури белег на десницата или на челата им. В процеса на работа над проекта се разглеждаше неговата цел – да се бележат всички хора, живеещи на планетата. Веднъж при мен дойде държавен чиновник и каза да задържа в себе си информацията, че чипът е готов. В детските учреждения на Флорида и сега има деца, които са с чип. Разработените в последните години нови видове биочипове с медицински идентификационни функции могат да изпълняват и други функции, в това число да променят поведението на имплантираните хора и контрол над емоциите им, чрез увеличаване или намаляване на произвеждането на определени хормони. Така, увеличавайки производството на адреналина и норадреналина, хормоните на агресията, биочиповете ще помогнат, например, войниците да достигнат до състояние на пълно безстрашие. Естрадиолът, женският полухормон, напротив, ще направи мъжкото население лениво и инфантилно към всичко. Братя, виждате ли, че тези момчета горе са настроени много сериозно? Но да продължим. Вижте какво по-нататък заявява Колт Салдерсън. Попитах един уважаван доктор от медицинския център в Бостън, какво ще стане, ако чипът излезе от строй поради външни фактори, като магнитните излъчвания? Той отговори, че организмът моментално ще отреагира, ще се появят гнойни рани. О, не ви ли се струва, че още някъде се споменава за това? Но разбира се, Библията. И първият ангел отиде да изля чашата си на земята и появи се лоша и люта рана на уния човеци, които носеха белега на звяра и които се покланяха на неговия образ. Знаете ли, аз мисля и вярвам в това, че за всички беди на хората сме си виновни сами и наказанието от Бога се заключава в това, че избираме не неговата воля, а своята, т.е. дяволската. Така ще бъде и в този случай. Хората, които ще се отдадат не на Божия контрол и неговата милост, практически ще предадат вярата си, отдавайки се на пълен контрол от страна на системата на Сатана. И ще се повторя, не е ли важно вече как смятате внедряването на чипа, белега ли е или не? Главното е, че това ще бъде във всеки случай отстъпление и първата чаша на Божия гняв ще се наложи да бъде изпита до дъно. Ако това, братя, не ви е достатъчно, то позволете ми още малко да добавя. Константин Сивков, доктор на военните науки, вице-президент на Академията за геополитически проблеми, разказва: доколкото чипът представлява сам по себе си пасивен елемент, то възможността за получаване на сигнал от този чип се определя не толкова от самия чип,
отколкото от мощността на облъчващия сигнал. Колкото е по-мощен сигнала, облъчващ този чип, колкото е по-тясно насочена приемната антена, толкова от по-далечно разстояние може да бъде взета информацията от чипа. И внедрен в човешкия организъм, чипът, както поради химическото въздействие, така и поради микровълновите излъчвания, още повече, че той не е просто вън от тялото, подобно на мобилния, той е тук вътре в човешкото тяло и пряко оказва въздействие върху кръвта и другите елементи. Въздействието на този чип с микровълнови излъчвания с достатъчна мощност може да доведе до това, че този чип ще генерира такива сигнали, които ще предизвикат напълно конкретни болести в дадения човек, т.е. да го убие. Освен това, в случай на мощни външни магнитни излъчвания, които реално се случват в наше време, притежателите на тези чипове имат гарантиран шанс да се разболеят от сериозни кожни заболявания от порядъка на обширен псориазис и даже онкологични процеси с обилни поражения по кожата.